Здравейте, хора! Днес съм решил да направя влог на река Чая, да видим какво е положението тук. Оп, фана го! Ето! Не, откачи са! Ето, хора, с първото фърляне фанах, но се откачи. С първото фърляне фанах, му се откачи, точно е там в средата. Те си точно е там на санчицата. Чакат. Ето го. О, тати! Тати! Хора, този е много добър. Този е много добър кефал. Много добър кефал. Много хубав кефал. Пуснал съм камерата, хора. Вижте какъв кефал. Хора, гледайте какъв кефал. Вижте само. За това бях дошъл. Затова бях дошъл. Този ще го кепнем вече. Ела, приятелю. Оп. Опа. Това е вече хубав кефал, хора. Това вече е хубав кефал. Вижте само. Вижте само каква буца. Вижте. Погледнете. За тази рекичка това си е доста добър кефал. Вижте го. Колко охранен. Вижте го. Колко охранен. И вижте чак как е хапнал този кефал. Доста добър като размер. Хайде сега да му даряваме живота. Най-накрая да се разпишем с едно хубаво кефалче. Виж. Това. Айде да го пускаме вече това кефалче да живее. Сега те пускам. Айде. Знаеш какъв удар ми направи? Това е, хора. Като намерите примамката, като намерите проводката, примамката и става работа. Оп, удар. Оп. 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 Следва до последно. Но не иска да удари. Ето го. О! Фана го е. Ето го, хора. Знаех си. Като намерите. Ето го, хора, кефалчето. Вижте какво е мъничко. Главно се е такива. Ето. Вижте го. Вижте го какво е мъничко. Айде да го откачим и да го пускаме. Така. Мале. Вижте колко рибки. Вижте колко рибки. Ето го. Ето го, хора. Вижте го какво малничко кефалче, ма какво е бробено. Фана го. Какво е това? И аз фанах, ето. Ето го. Вижте го. Вижте го какво е мъничко. Такива по принцип такива излизат. Ето го. Вижте го. Какво е мъничко. Какво е мъничко кефалче. Да го откачим и така. Да виждате надолу. Цак. И е готово. Оп, следва. Ама ще.
Оп, пак удар. Оп. Проследи, но не иска да удари. Може би ме видя. Сега ще метне тук долу. Оп, ето го хора. Казах ви. Ето го. Казах ви, че тук ще излезе рибе. Мъничко му. Пак кеф. Пак кеф. Мъничко му. Пак е рибе. Фанах още едно. Ето го. Да го видите. Това е мъничко. Ето. Ето го. Това е мъничко. Да видите, що не взимате. Ето го. Малко кефалче. Да го откачаме и да го пускаме. Предполагам, че ще има още риби, така че да мятаме, докато са още активни. Ето го как направи вълната. Предполагам, че там би трябвало да има още едно рибенце. Още рибенца. Сега ще мятам. Оп, удар. Но не мога да се хванат, защото е тук сянката. Оп, удар. Следи го. Ето го, хвана се. Знаех си. Откачи се. Няма нищо.